Não, sim, tem o Dallas, tem o outro, tem o outro, né? Deus, começou. Matei. Ih, Dallas, que nem que esse nome é. Eu matei. Torte challenge. E antes de mim, me desse tobruci, ou desse listovi, ou de mim, me sou nas lojici, и отзади ми се обръците. И така да може. Почнем пръв кой кибе. Али с каменочки. Али с каменочки. Матей просто. Ай, матей влечи. Дайте ми на скъпи спомни. Да ми най не усо. Брой. Yes, 10. Му се падна на матей една бисквита. Плюс. Да. Това не ти сто на край. Тарвам, колко ги направи сите после. И сега съм наред и аз. И сега съм наред и аз за влечение. Да видим, защото не се падне. Диме, брой. Два. Брой два е. Мармала. Мармала. И да вземем лъжица и ке биваме. Все, мармала. Еве до нас една лъжица. Шоке, ставаме с нея една лъжица мармалад. Шоке го намачкаме така. И сега на мачка така. И сега наред мате. И сега наред мате. Дали. Брой 5. Брой 5. Какво е брой 5? Ама не имаш нищо, що си рекал. Хедшот. И значи, ако се прашувате, защо се защо паницата е измацана? Паницата е измацана, бидейки. Ние правихме с умата и видео на фейк. И така да сега е видеото, що се прави така. Кетчап. Малко. Малко. До стол. И сега смърти аз. Бата. И сега аз влечам. Така да видим, че не се падне. Брой еден. Брой еден шо е? А, пак мармалат. А? И сега. Се става ми не мармалат. Обде. Така. Ски го мачки ме. Ой, мармалата. И сега го затваряме. И сега е на ред мафи. И сега е на ред мафи да влече. Обоводе. Да. Брошес, брошес и майонез. Е, кетчуп и майонез! Срекя. И сега съм наред яс. И сега съм наред яс. Брой три. Пак сладко! Види сега трябва цяло такова да клада. Смук! Не. Ето ти не може би това се аз води. Ето. Една смук. И сега е на ред. Матей. Матей. И матей. Какво? Матей, аз какво срекя имаш ти? Кетчко ме нас. А сега видим, че като пана. Ето се пана банана. Брой 7. Брой 7 е намаз. Дай. О, мали. Да. А мунес, нем сме ареста, а ни кепът си как бы си бол. Намаз. На. Ихме ме стане лошо, ма за бъде мунес. И сега съм наред яс. И сега съм наред яс. Добро. Айде да видим ме. Брой 4. 4 е кисело млеко. Колко среки имам. Кисело млеко. Отгоре мармелад, отгоре смоквата. Сладко. Не, то убаво, а не ма се панне. Висни. Висни. Ето отгоре да клавме слак. Ето. И сега наред мате. И сега наред мате. Мате кой ги го вземе? Това е негово. Кого е по-добър? Брой мандарина.
Защо не ме не ми спадна? Е, много бом. Кеч море с мандарина, нам си браус, бе. Тук. А, у нас ще ми се спадна. Не, готово не е. И е отгоре. Един тост, така. Да, и аз си взимам банана. Ето така отгоре. И сега край, сега ке ядаме. И значи сега ке ядаме. Сега, пърс. За три. Два. Един. Ма, ядете такво. Значи сега банана. Та? Good. Иначе ова беше добро, но на мати му се падна кетчуп, майонез. Намаз. Да, паплака и мандарин. На мен ми се падна два мармалади. Мигел да се падна паплака. Панере. Два мармалада. Сладко цмокви и кисло млеко и банан. И с най-дам, ако не допадне в видео, ако изтопано ставате лайк, ако не дислайк, съпнете за повече видео, а ние се гледаме в наредното видео утре. И ако сакате още во торта Make a Challenge, оставяте лайк и пишете в коментарите да, а ние се гледаме в наредното видео утре. Чао!